С поклонение и поднасяне на цветя тържествено бе отбелязана 145-та годишнина от освобождението на града от руските войски на генерал Николай Брок. Ден, в който всички ние даваме израз на дълбока признателност и уважение както към войните освободители и българските опълченци, така и към всички духовници, учители, революционери или обикновени българи, борили се и загинали за българската свобода. Посрещнали възторжено и с благодарност своите освободители преди 145 години, гражданите на Пазарджик на практика доказват, че са готови за свободен и самостоятелен обществен живот. Пазарджишкият край има своите герои, революционери и опълченци, своите жертви, своите личности, духовни водачи. Градът дава бележити личности в изграждането на следосвобожденска България в нейния културен, научен и политически живот. Нека днес празнуваме, но не забравяме, че след всеки празник предстоят много делници, в които сътворяваме онова, което е началото на ново бъдеще, а то е бъдещето на нашите деца. За да бъдем достойни българи и пазим националната си самобитност. Жителите и гостите на града почетоха паметта и делото на генерал Брок, чието войски първи настъпват в полупожарения град преди 145 лета. Е едно благородно чувство да мога да присъствам на макар и скромно тържество, да почетем паметта на тези, които са се отдали живота безкористно за освобождение на някакво поробеното България. Днес един човек е спомогнал да не бъде запален Пазарджик. Благодарение на незнанието на морзовата азбука на някои големи ръководители по онова време. Той сменя текста. От високата порта съобщено да се запали Пазарджик. А той е служил само едно не. Да не се запали Пазарджик. И по този начин Ванес Суаджан спасява Пазарджик от изгаряне. Отбелязване освобождението на град Пазарджик преди 145 години и като представител на Държавен архив Пазарджик да поднеса почита си към нашите освободители. На паметника на генерал Брок в Пазарджик цветя поднесоха общественици, политици, духовници и граждани на Пазарджик. В тържествената част се включиха и възпитаници на профилирана гимназия Иван Сергеевич Аксаков. Цветя бяха поднесени още пред паметните плочи на генерал Гурго и паметниците на Ованес Саваджан и на военните кореспонденти.